Улица Луи Айер в русенския квартал Дружба 1 е наполовина асфалтирана. Странното е, че това е станало преди няколко години, като идеята е била тя да се доизгради. Това обаче не се е случило и сега до блок Мир улицата е асфалтирана, а нататък е покрита само с фракция. Хората се оплакват, че при всеки дъжд се образуват локви, а след тях оставала калта. Тук, когато вали дъжд, навсякъде има локви, там не може да се премине от среща, се пълни с огромна локва, както и там има и закъсвания също от калта. И това е положението. Според мен трябва да поне асфалт да се сложи, не път. Примерно едно време имаше решение да се прекара път тук до къщата, но няма нужда от път. Просто обикновен асфалт. Виждате, тихи квартала. Хубаво е да се направи на удобство за всички. Направиха тук първите, даже тук преди 5 години го направиха. Той нещо. И от тогава тъс отсечката. Да, те пак са тъс година почнаха да косат. Иначе беше жугла, виж, погледнете какво става. Хората многократно са подавали жалби, но за сега без резултат. Отговаряли им, че нямало пари. Русенци обаче недоумяват как така не може да се намерят средства за полагане на 50-60 метра асфалт. Много пъти сме подавали жалби, да. И дом съвет се събираме, блоковите събираме. От никой нищо да бъде. Това е. И какво ви казват? Няма пари. Няма средства това. Кмета, още първият път, първият мандат на кмета, го обеща тук. Идва, гледаха, край. Това е. Според хората, все още има възможност да се използват слънчевите дни и да се положи поне временно асфалт, за да не им се налага, когато вали, да газят в локви и кал.